тази толкова интересна лента, която комбинира два стила на практика. Тя много държеше да е такава Тя ли лентата. си избра музиката или Да тя пропа? насочи екипа Насочи екипа. какво би искала да бъде като тема. Една много интересна комбинация от флейтета и странична весна. Браво на Боряна, класика и рок-н-рол. Удивителна комбинация в изпълнение на Боряна Калейн. Това е съчетанието, с което